Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем The Forest. Така пичувам. Преди да правя каквото и да било, искам да ви кажа, че не съм строил, понеже нямах никакво време, ако сега пък съм гладен. И освен това, ако гласът ни звучи малко по-различно, това е защото много здраво съм настинал. А защо съм настинал? Заради тъпото лято, понеже климатика работи нон-стоп. И да. Уф, какво да направим? Добре. Дайте да направим молотовки, понеже тук има доста буз, пък е така. Нека си имам. Оп. Точно го събрахме. Така. Опа, даже едно в повече тук. Така. Цак. И готово. Така. Сега ще разчиста малко тук. Тия пъчки. Добре. Да видим сега. Чудя се, дали да не си направя от платформите горе. Нещо. Не, така не ме устроива. Разкари се. Платформа. Брик просто. Има много тъпи неща. Ами май по-скоро ще си направя платформичка. Само че трябва да се кача горе и като почнем си направим една огромна платформа. Едва цялото. Ама ясно да докъде. Добре, това няма ли са опция да не го построя? На. Всеки път трябва да го махам така. Добре! Дайте да скачим да видим откъде до къде ще бъде платформата. В герой пък ми е жаден. Е, баси героя, само се оплаква. Така. Да пием. Искам да си пи от буза, така. Платформата ще започва от тук. Само че трябва малко по-ниско. То даже отдолу, ако я направиш, е по-добре. Оу, фак. Добре, че пропусна. Какво правиш сам, ако не е тайна? Къде са приятелите ти? Защо идваш сам? Страх ли ги е? Не базикам се. Не ми ги влачи тия мизерници, защото ми писна да се бия. Така, ето така сега ще направя платформа, която обаче после трябва да заобградя с някакви такива предпазни неща. Защо не мога да спя? What the fuck? Добре. За една платформа са нужни цели 15 лога. What the fuck? Това реал ли е просто? Добре, не знам дали ще ги оцеля точно аз, ама ще се постарая. Сложа три платформи. Тая изобщо няма оцелих. Стойца. Оу, фак. Тая посредата е малко кривичка. Малко висока. В сравнение с другите. Оф. Е, това е проблема сега, докато оцелим. Е, защо изглежда, че... Изглежда, че са еднакви високи, пък... Добре, малко по... Абе, ще го ставим така. Няма да имам много разлика. Предполагам, герой няма да се спъва. Пък ако трябва... О, фак, ама грозно е! Не може да е така. Толкова ли съм некадърен, да не мога да прецена? Я. Ааа! Явно да. Явно да. Накрая ще я смъкна додолу. Честно ви казвам. Ще направим последна. Няма да споря с тъпата игра. Нещо не ми позволява да направя това, което искам. Тъй. Извади запалката, моля. Дай, вади. И?
Време е да вземем нашата шиничка и да отидем на лов за дърва. Аз това решу, може да се свалят? Свалят се трънки, окей. Трябва да вземам модерната братва. Ама... има време, докато я намерим. Освен това, смятам да наредя от ония спайковете, за да мога да се защитавам. Сега ще ги покажа, ако някой не ги знае. Но първо трябва да направя поне едната платформа. Че се къде беше дефенса. Аха, ето ги. Тия боцкат и от двете страни и... са много добри за защита. Така около платформата само си ги наредя. Те искат само по 9, окей. Това е доста по-постижимо, отколкото тия 15. Към... дайте да напълним една кошница с локчета. Пичове! Освен това искам да ви кажа, че един час след като този клип бъде качен, ще бъда наживо в Twitch на Конечета Shadowhex. Линк ще има долу в описанието. Днешният стрим ще бъде около 5 часа, така че... ще има адски много игра. О, зайко, какво се разхождаш? Пет имаме, о, имаме пет, добре. Сега ще се върна, си го взема. Ако не съм го изгубил вече, я да видим. Аха, ето го. Нямам идея защо някой дърпат по пет, други по четири. Би трябва всички да са еднакви. Така. Добре, напълнихме една кошница, да видим сега. За какво ще стигне тая една кошница? Чете да не го сложа някъде друга, че ще има рип. Искам да направя поне една платформа, за да видите. Бо! Още 5. Цели 5. Ако имам късмет, това ще бъде едно дърво. Ако нямам, 2. Стана твърде тъмно обаче. Но мразя да снимам докато е тъмно в The Forest. Но нямам идея защо в момента не ми дава да спя при това, че нощта почти премина. Аз няма смисъл даже да лягам, само да си го хъбя, защото то ще ме пусне пак горе-долу до тъмно и напълно безмислено е. А тук има някакви неща. Тенджера, глупости. Добре, къде па? Аха. А, what? Защо само? Аха, добре, аз съм го взел без диска, едното и не съм видял. Това дърво приключваме платформата и ще я видите. Горе мога да си наслагам каквито си искам неща, но проблема е, че трябва да направя много платформи. За да си имам наистина каквито си поискам неща. И няма да е да си направя вътрешна стълба. Такива стълби, дето не да се катеря с ръцете, а с краката да си се качвам. От тия, дето ми счупиха на самолета. Е, с такива ще стане много яко. Така. Ето така. Тук ще го запуша. Ето. Бомба е. И така да си го направя цялото. И както казах, накрая да направя така, че да не може да се влиза от тук. Нали, да има някакъв проход, но главно отвътре като си влезеш вече да може да се качваш нагоре. Слънцето почти изгря и реално няма никакъв смисъл да лягам, да, ето, започва да става светло, вау. Добре, да видим дали има какво да се хапне тук. Има много ясно, защото не искам да си хабя. Оу, вълците вият, леле мале. Леле мале. Дайте да направим един спайк. Да има къде да се шибат канибалите. Случайно ако минават. О боже. Да, а сега ще мога ли да го наглася? Спрямо това. Аха, така вече е много по-лесно. Даже аз така по-добре да ги правя. Тия деца си на равно ниво. Така.
О, тук много храсти, много храсти, много глупости. Дразят ме. Аз мога да направя нещо и от камъни. Знаете ли това? Я дадим какво имаме от камъни, нещо, което да защитава. Освен обикновена тъпа ограда Rockwall. Ето тия простоти изпръчките. Да, такива мога да си направя. И няма дезер да си направя. О боже. Излиза отвратително обаче. Добре, това на какво се реди? Това предполагам се реди тогава на ограда, щом не ми дава в момента да го сложа. Окей. Абе, то с скейпа се махало. Ужас. Добре, че разбрах. Ами, такава ситуация, мога да си направя една обикновена каменна ограда. Така, я да пробваме. Да речем да бъде ето до тук. И аз от тук да излизам. По този начин, не, по-добре по друг начин. Ето тук, за да може от тук пък да се качвам. Отвътре ще го измисля как ще излизам. То може да се прескача като цяло. Добре, да я започнем ето от тук направо от самолета. Караме до тук. Тук правим завойчето. Няма да правя цялата, защото няма смисъл. Да речем, ще се направим до другата база. Леле мале, великата китайска стена ще направим тук. Така, правим завойчето и ето тук. Финишираме. Мале, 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 мале. Уж малка, изведнъж вече ми искат колко? 432 камъка. Това е малко гадно. Мисля да си имам доста камъни. Тъкно ще ги похарча малко. Няма да си дам зор да я правя, когато стигна тогава. Оу, оу, стой, стой, стой. Ето така. Я да им дали мога да ги слагам са тия глупости. Опс, къде беше бе? А някъде го подминах май. Очите ми вече не знам къде да гледат. Аха. What the fuck? Това на какво се поставя бе? Рели нига. Не. Добре, не може да се постави върху това. Ами... Нищо, аз все пак нека си направя градата. Те ще прескачат дено живи и здрави. А мога ли върху градата да дигна още една ограда? Я да видим. Къде беше? О, това е гениално! Оу, Джизус, добре. Ето това ще направим. Това наистина ще стане великата китайска стена. Леле мал... Ей! Джизус, ти идват. Уа! Уа! Карате! Идвате в Китай, не забравяйте. Мале колко чукчета, ако можеха да ви се изсипят върху главите, просто ще е много яко. Я някой да напише долу в коментарите къде се поставят уния грузотилища. О, тук защо е така бе? Защото явно не е довършено и... О боже, камъните свършват. Нищо. Това да ми е проблема. Ама има колкото искаш. Я да видим са. Аха, готово. Ехе, лехе. Не, не е готово. В смисъл това не трябва да го има.
Не! Защо разгубих? О, фак. Добре. Първо май ще трябва да... What the fuck, защо скачвам? Първо май ще трябва да се довърша стената, пък... тогава... Да правя втория ред. Нещо така много бъгва. Става крива. Което не ми харесва. Сега камерите ми скварчака на някъде. Нищо. Но да, става крива някаква. Аз не искам такова грозно нещо. Е, сега гледайте къде тук ми липсва. Ми липсва нещо, което дори не знам какво е. О, фак! Не. Леле! Сериозно ли? Човек как да не откачи? Някакви тъпи бъгове стават. Тук няма да имам 17 камъка по смъртно май. Ноуп! Аз ще ги имам, бе. Бъдам... Готово. Тия канибали нещо тръгнаха и не се върнаха. Защо така? Да не ги хвана страх. Ей! Два камъка няма да ми стигне. Аз па за това ще ги взема. Камъчета! Оп, готово. Така. До тук сме готови. Така. Направихме тази част от стената. Има да направим още доста и да я вдигнем после. Даже това направо да ги разкарам тез и да ги редя от другата страна. И отвъд е това. Ето тук. Чеца. Ох, добре, просто ще заобиколя. Тук ще бъдат много по-полезни. Тия спайкчета. Смятам да не пропускам, а да си карам като хората. Ето така. И да си ги пукам, ама яко. Проблемът е, че това нещо ще отнеме адски много време. Но аз пък имам цялото време на света, затова не бързам. Ще се справя. Макар и сам. Дайте да направим само един спайк и да приключваме. Така. Трябва ми... О, аз съм жаден, аз съм гладен. Съм бас принцесата. Йоте ми се. Жаден съм. Ще дай ще пиеш, чакай. Айде, пи. Жабо. Нещо за ядене? Айде, готово. Прасе. Айде. Скачай. Димитри, гол. Гол, Димитри. Не мога. Ужас. Не! My friend, no, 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 no. Why you do that, Dimitri? Fuck. Умря ли бе? О! Добре. Издаде багажа вече. Когато убиете вожда, виждате тия по-слабите тръгват да бягат. Така че трябва главно тях да фокусирам първо. Проблем е, че когато го пък нападаме вожда, всички други ни атакуват. Така, скъпах се. И... Колко зайчета имам?
4, окей. Имам храна. Ако нещо стане. О, тоз пак какво прави тук? Ужас. Абе, с кое дърво бях почнал? Ага, е това. Той някакъв сам тук ни шпионира. Това дърво не знае къде да падне. Така. Сега го довършваме. И... А, тоз пък е влязъл вътре. Не, не, маля, как го прескочи. Готови са спайковете. Дали точно тук ще минават, няма значение, но като ги наредим навсякъде, няма да има откъде да минат другаде, така че ще се самоубиват, пък дано не намерят начин. Ело тук да се прекачват, не знам. По принцип са тъпи тия канибали, така че... Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така мога да го харесате, до сайт при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всички ми социални мрежи може да намерите до официалното и боли, че гледахте. Бай-бай!